Двата отбора, които заедно с Черно море са изключително близо до лидерите Лудогорец и ЦСКА. Всъщност Славия, Черно море и Ботев Пловдив влизат в днешния ден. Скара да яхме Тодор Неделя в формация 3-4-3. Той няма да е типичното крило. Дори напротив. Лесно можем да окачествим начина, по който Ботев Пловдив се подрежда, като 3-4-2-1. Центриране, което е достигнато от Маркинос, и ето го това първо и много качествено спасяване от Светослав Вуцов. По-малко 10 минути футбол, новче купел. Тук Тодор Неделя вече застанал доста широко и тъч линията, за да центрира. И Маркинос, макар да е скорост в атаката на белите, подаването е наляво за Радослав Кирилов. Изключително силен в своя дрибъл. Все пак центрира Тони Тасев и изумителен пропуск. Тони Тасев бе прекалено близо до гредата, за да отправи неточен удар. Опита се да прати изпълнението си в противоположната посока на движението на Георги Регилашки. Нещо като контрапие. Само че не оцели вратата Тасев. И то с доста се размина с оглед ситуацията, в която беше. Но така ли шанс за Славия? Ще има ли поредното центриране в наказателното поле? Да, само че то минава над главата на Емил Стоев. Редара бе и отсъдено е нарушение, макар че топката се удари в ръката му след рикошет от земята. Но целта на Редара бе и Тасев се засилва. Той стреля и го прави много силно, но и достатъчно неточно, за да няма нужда от намеса на Георги Аргилашки. Все пак добри думи за работата, която бившия футболист на Ботев Пловдив Тони Тасев свърши при този удар във вратарския ъгъл. Много и най-вече свежест. Рабей. Реда Рабей. Маркиниус. За Току. Току стреля, но намеса сякаш от Светослав Вуцов или не. Аут е това. Поне такова отсъждането. В 73-та минута Ботев Пловдив създава доста добра ситуация пред Светослав Вуцов, макар и с известна доза късмет, защото пак он те опита да играе с пета, но успя да го направи. А тук има не толкова добър шанс за Ботев Пловдив. Топката е в наказателното поле на Славия. На неговия връх удар, но отново неточно изпълнение. Самуел Супраен се оказва в ситуация. Се запази, но последни опити за гол в двобоя. Маркиниус, удар на Маркиниус, спасяване на Светослав Вуцов. Чудесен шанс за Ботев Пловдив в 75-та минута и за пореден път, не само днес, не само дори този сезон, а откакто застана на вратата на Славия, Светослав Вуцов е феноменален. Трудна топка по земя, сравнително далеч от Светослав Вуцов. Това спасяване не е никак лесно. Нямаше как да реагира с крак, трябваше да го направи с ръка, което допълнително за трудобой няма нищо общо с първите му месеци в Овче купел. Как ще успее да разгърне атаката си Ботев Пловдив? Рабе отляво, Маркинос изостана отясно. Шанс за Барлан, Антуан Барлан. Удара му е блокиран от невероятния изключително ценен шпагат на Людовик Суарес. Защо не успеем да караме? Да, направихме си колко, 2-3 положения за сигурност си направихме. Даже едно беше абсолютно 100%, даже две. И виячки с удар с глава. Този матч, този път не се получи това и просто резултата са на 0-0. Идва един период, в който ние започваме да мислим и всеки около нашия клуб започва да мисли как да запазим тази позиция в челото на класирането. Но аз казвам на моите футболисти постоянно да забравят за това и просто да играят футбол.